И сега тепърва започват. И очакваме един хубав цъфтеж. Сега почват листата първо, после се развиват цветовете, нали така? Точно така. Ще ги разреждаме ли? Ще има ли нужда допълнително разреждане? Какво казаха колегите от Хъдза? Може би в по-късен етап. Градината с китайските божури се реализира благодарение на прекрасната инициатива на Китайското посолство в България по повод на 75 години от установяване на дипломатически отношения между България и Китай, както и благодарение на щедрото дарение на община Хъдза, която осигури 280 броя китайски божура специално за нашия южен. Най-много ме впечатли мен лично от работата с колегите от Хъдза техния професионализъм, много добра организираност, много добронамерено и топло отношение, както парк. Защо точно Южен парк беше избран? Защото, освен че е централно, много посещавано и любимо място за софиянци, в идеята му е заложен космополитен модел. Целият парк и композиция е подчинена на планината Витоша. Надяваме се, така както парка ще стане по-богат, с по-голямото разнообразие от видове, включително и от Китай, така и ние като народи и цивилизации да се обогатяваме чрез взаимен обмен. Езикът на природата и красотата са универсални. Така че при създаването на една градина се изисква много грижа и постоянство. Така че се надяваме с грижата за тази наша обща градина, тя да бъде един от многото поводи за продължаване на ползотворното ни сътрудничество и, разбира се, за създаване на трайни и красиви приятелства. Както между Хъдза и София, така и между България и Китай. И всеки, който е любител на природата, на красотата, на цветята, през месец май очакваме да бъде украсен нашия парк с уханни, красиви божури от Китай. Цветна изложба. Това е експозиционна площ с различни видове цветя, сезонни и многогодишни и цъфтящи храсти. И с засаждането и създаването на градина с градина с божури, допълнително обогатяваме тази зона. Тук вече имаме засадени тревисти видове божури, които са добре познати в България и се използват от дълбока древност. С засаждането на дървовиден божур, който също се използва от дълбока древност в Китай, създаваме връзка между българския божур от една страна и китайския дървовиден божур от друга страна. По време на дизайна и създаването на градината тази връзка продължи. След засаждането на градината имаше официална церемония по откриването на китайската градина в Южния парк, където присъстваха официални гости от Хъдза, официални лица от България, гости от Китайското посолство, Китайския културен институт в България и специалистите от Хъдза също пък на място тук в Южния парк се запознаха с условията за отглеждане. Така се създаде една непрекъсната връзка, която беше много ползотворна и благоприятна между нас и китайските специалисти и смятам, че това ползотворно сътрудничество би продължило и напред.